Штутгарта града голяма. Едно е, той е надпис, някой е разбрали го. Чудо, все едно, че съм в Париж. Това е една уникална работа. Не, знам, аз. Камиони, коли, забрана, ограничения, тунели, мостове, височини. От тук не може, от там не може, завърти от тук. Те само едни такива увъртеници, от лево, от десно, а там, сам. 6 часа, даже 6 часа трябваше да съм на адреса. 6.25 е бимо меча начин. Аз кога тръгнах, викам, какво стана, бе? Какво стана, бе? Чудо чучулято. И с тия забрани от тук не мога да се свие, от там не мога да се свие. Шашава работа. Едната вика 50 метра, другата 120 метра. Лудница. Но тук ще моля се свия надясно. Да, сега посветна. Много добре. Гледам едната, гледам другата, чурим се, сметам. Мамата си джаса. Добре, жена. Че съм се закашлюкал. Сега ще видя, този мост достатъчно висок ли е, така както е скосен. Ело как е скосен и пада насам. Ако беше електрическа, ще да е друго да не се пресегам, ама достатъчно високи тук мога да мина. Чудо! Там на знака пак забрана. От 10 до 6 ли имаше забрана? Язък. 10 до 6 забрана. Добре. Ама, въобще изобщо забрана от 10 до 6. Не има това за доставка или за недоставка. Мам си, Джеймс. Бре. Мисли, че ще се удара. Шушумигата тя. Пивоварната е в дясно. Луда работа, ненормална работа. Мисля, че през една от улиците можеше всъщност да се мине, защото другата улица всъщност до някъде е еднопосочна. Това всъщност тъжеността на... ти равни асфалт и тука. Чая, че съм се загледал, при червено трябва да се стои да се чека тука. Дай ви му меча. Не знам, там, тук, до нам. Това е улица, къде минават големите трамвайове. Жълтите влакове. Ай сега кажете ми тоя. Моля ли тук да прави пауза пред това големо здание? Явно може. Женочи. 6 часа трябваше, аз съм там 6.30 стена. Сега като отида, бере и знам ние какво ще почна да заядат, да чумнуват, да мраньорат. Ма може и нищо да не кажа, де. Па приштраква, припуква. Точно така, всъщност аз мисля, че идвах някъде отдолу и свивах нататък предния път. Така беше. Да. Магазин за саксове. Сакси магазин, сакси. Значи в някоя от следващите улици там някъде надясно
дори ако трябва да свия надясно и после пак надясно се върна, че свия надясно и ако трябва всъщност да, тя еднопосочно тя, да, ако трябва да свия надясно, а фабриката останала по-наляво, чудо, чудо, дай да го увелича тогава това, да мога да видя, да, тя поминава баш срещу нея, да, не има значи да стане от тая улица, баш срещу нея, едната и другата ми дава така на 250 метра, ама ще го измоделирам аз по друг начин, по-добре да мина една-две преки нататък и да свия след това в дясно, за да може като свия пак в дясно, т.е. напред, надясно и пак надясно, като обърна посоката в фабриката да ми отлява и да да има Мегдан да стигна до нея. Мамата си час. Знаех, че е толкова трафик, да бех тръгнал в 4. Аз си работата. Аз си работата и бъс чудото, и бъс и змията. Те от тука ме пуска на светофара от десно. Да. Дали са добри и двете навигейши? Айде, тая манинката, добре, иди, дойди. Тя, нали, тя горката си е за такова, за лека кола. Обаче тая, нали, за голем камион. И от тук ме пускат на теста и двете. През тротуаро. Вашето семе ни е едно. Бида, аз тук откъде стигах от една по-широчка улица. Уличка. Уличка, улица се тая. Емато е чудото на нормална работа. Предния път, дето гледах моторетките, тя пак стоеше моторетката там, ама кой да обърне внимание са, кой да я види. Нека от тук мисля, че не тая, май следващата свива тясно, ако не бъркам. Или тук ли свивах дясно, я да ви тук моля свива отдесно. Ма много са тук са наспрели, никакво са наспрели. Значи ще е или тук, или тук, или следващата, да няма друга рента. Значи е точно така, спри тук и изчекай. А тук ще е най-вероятно. Тук ще е, защото от другата няма Мегдан да се свие. Аре бе, а тръгни. Няма, те така са спрели точно на завоя, че няма завиване. Тя колко и да е къса цистерната, колко и да е такова, все пак малко и много се че той завойва да го ева. А? Под шагиче. И какво да има по Штутгарт? И сега мога да видя тук, покрай малките гари, еко от жълтите влакове. А, тъй, тук и чемере не съм писал, но то не е чемере, да е това, товарителница, ама пак му казват немците Лифершайн. Сега ще го надраскам набръже. Тук спокойно мога запреми некой да се качи вътре обутката. А тия къде са между другото за 7 часа затваряне, най-вероятно и те са дошли, да, ея. Еч, ще се заклащаш, ще се залюстваш. И сега къде ще влезнем, откъде ще минеме, как ще го направим? Ей, са се заредили. Ей, чака преди мен, ама. Той е буфнал задна и е чудо, чудо. Сега ще чакаме, да, явно ще чакаме.